А, така. Тук поставихме ловните пластове. Хората е да както атлетическата зигария с уловен пласт за другата, която предполагаем. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл. Оба! Май члените се свърши. Ще свърши скоро, да. Ето също оригинални пластове. Черката си Георги. Сега нямаме нужда от такива услуги. Черковни. Благодаря батерия имаш. И така нататък. Слушай, чакаме тен да свърши. Това нещо после става ент. Ладно, ще се стигне на нас. И когато приятелю млад, и когато И там при игра какво има? Я разкажи. тръгнеш ти А кутията там като слабко на време. Може би. тръгнеш ти Не знам какво, прането горе. Еми колото. вземи коня погълтен една българска роза от мен. Сузопол каза така. Другаря Кирил. Сузопол. О, здравейте! Красота! Красота! Така, така.